Защото винаги паркираш там, където не трябва. Аз пък много искам да си извада зъб, но мама не ми дава. Викам, аз казвам на мама, мамо, искам да си извади. И тя само ми отговаря. Не може да си извадиш, защото още те не са ти се разклатили. Винаги питам дали ми се клатят, защото много обичам да се гибая. Кратите крадат и те крадат понякога и долари. Лоши са? Не са лоши, защото на тата изобщо не са му откраднали нещо. Затворе място, където се вкарват бандитите зад едни решетки и им дават да ядат само боб. Аз мисля, че ги хранят един път в седмицата с хляб и вода. Яла съм хляб и вода и не ми харесва на мене. Не е приятно. Татко ми каза, че е приятно. Не е приятно, защото не може да се разхожда. Дават му хубави... Малко на него не му харесват. Харесвам. Казвам ми, че му харесва. А пък тази Камелия един път като е спала и после като се събудила, Красен и се нахвърлил върху нея и започнал да я целува по ушите. Наистина. Той, нали, е като мъж и жена. Почва да ме бута и почва да ме целува. Ами, ти си за мен. Няма без твоя живот да живее. Ще умра. Ще загиба така. Утре ще ходя за Париж. Не знам как. Ще успея да отида, ако ти да си на мен. Моля ти се, дай ми една целувчица. Като се напият и да са с алкохол, започват само да се мърдат все едно са часовници. И нападат жените си и искат да ги събличат, да ги целуват. Пили се веднъж и то ги кара да пият повече пъти, като баба ми. Тати ми разказва, че на един негов приятел на приятела за един път се разхождал и някакви срещу него и той и уния нещо е така му направили някаква физиономия. И той им дарил такива мруци, че и тримата на место ги убил с един мрук. И го затворили в затвора и той избягал от затвора и взел един голям кран и го запалил и минал през едно кафене. Може още по-лошо да стане. Нашата е тъмно-синя. Нашата е червена. Не съм. Москвич. Москвича не е кола! Москвича не е кола!